Хаштаг дебели хора. Днес ще играем криеница с моя противник. Да, харесайте видеото и лайкнете. Трябва да съберем 50 000 лайка. Вие можете, аз знам. И трябва да, който жми, ще има 2 минути да жми и който ще кри, има 1 минута да жми. Довиждане, ще имаме ще се включим след малко, като почнем играта. Малко ще се закъснем, защото моят противник и ще изключи все Wi-Fi. И малко ще се включи. Влогвам. И започваме! 3, 2, 1 и след малко ще се включи. 3, 2, 1. Почваме! Значи, хайде. Почваме, хора! Кой ми сега? Тя. Тя се казва Сабрина, аз се казвам Алекс. Това се казва Алекс, аз се казвам Сабрина. Да, Сабрина. Не, аз не се казвам Сабрина, аз се казвам Цвети. Добре. Колко? Цвети? Да, и съм на 9 години. Трябва да значи 1 минута е 60 секунди. Пуснат. Значи 1 минута е 60 секунди. 1 минута е 60 секунди. А 2 минути демек аз трябва да имам една такова. 1 минута да се скриеш. Ще броме заедно, ще почнем заедно да броме и като ще до 60 тя стигне до 60, аз ще я видя, ще я чуя. Да. И така. И 2 минути, забравих да кажа, демек тя ще ме търси 2 минути и ще броме заедно 2 минути. А 2 минути са 60 плюс 60 колко? 60 плюс 60. И 60. 120. 2 минути е 120 секунди. Демек трябва да жмиме 120 секунди. Да. Започваме. Жми. И трябва да почваме. Значи, жмиме и двамата. Аз се крием. Жмиме двамата до 60. Напри 60 и двамата. 60. Айде кажи. 60. Ти почваш да броиш от 1 до 120. Ама бързо. И аз почвам до... Айде, кажи ми 1, 2, 3, 5. Айде, кажи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, айде, 2 минути е до 18. До 80. Айде. Демек. Значи. Последно казваме да. Значи. Сега. Първо аз имам 1 минута да се скрия. И тя ще жми. Да, Сабри ще има 2 минути да се крие. Аз ще имам 1 минута да се скрия. И двамата ще броим от 60 до... от 1 до 60. И двамата 60. После тя почва да брои и аз почвам да броя от 1 до 80. Така е, ние почваме след малко. Сега само да така и на нейния влог ще се включим след малко. И така хора. Значи. Слушайте го. Сега. Аз ще имам 1 минута да се крия тук някъде. Ще ви покажа моя влог. Какво правиш? Добре. Да. И така. И си събри на демек Цвети. Какво беше? Да, аз няма да жма. Тя ще змина. Тя ще жми
на глава от 1 до 60, демек това това ще е моето време. От 1 минута до 60 секунди тя ще броя, аз няма да броя. Нали? И демек това е моето време. И тя започва от 1 до 80. До 80, 8 показвам, но на 80. Ако сложим 8 и 1 0, 80. И тя ще брои от 1 до 80 и демек това е нейното време да ме намери. И аз няма да броя, защото не е така. И, например, тя ще е на 15, аз ще съм на 20. И не става така и тя ще брои по-силно да я чуя. И така. И да започвам, аз викам, много казвахме 5 минути. 6 вече. Да. Айде, обръща се. И като бъдме така, казва 1, 2, 3 и айде почва. Давай. До колко да броя? До 80? Значи. Ще се включим след малко. Да. Започваме. Айде, давай. Започвам. Давай. Давай. Ама така. Така. Снимаш с тая и е така. Айде. Давай, почвай. 1, 2, 3, 4, 5. Разбрахме се да не почва от начало до 80. Това е много хора. Тогава значи ще броим. Ще започне от 60, това е моето, от 1 минута до 60 моето време да се крие. Тя ще започне от 60 до 80 и това е нейното време. Като свърши, тя ще е така, ще ме търси и ще броя от 60 до 80. И като ме намери, когато свърши времето, когато изсвърши времето, трябва да свършим времето, печелиш. Ще включи след малко да избегам на някъде. Ей там, ще избегам зад тако или зад бяла. Зад синя. Довиждане. Малко ще се включа. Хора. Не го чувайте това. Не е дядо. Значи, аз съм зад си. Ей, там бях. Ей, там бях. Не мога да го кажа. Ей, там. В гончето. Ей, там. И дойдах да си кола. Тя свърши да брои до 60. И сега ще започне от 60. Не се чу.